Вселената. Това, което можем да видим от нея, се простира на разстояние, което измерено в километри е равно на числото 16, последвано от 24 нули, ако изобщо можете да си представите такова число. А отвъд тази граница? Какво представляват другите светове? Колко далече са от нас? Как са създадени звездите? Какви са били и какви ще бъдат? Откак съществува, човечеството е вперило питащ поглед в небето, очаквайки да намери там отговори на тези и още стотици въпроси. Дали астрономите, хората, които се занимават с изучаването на Вселената, са ги намерили? Това е първото, което ще попитам днешния познат-непознат. Иван Иванов, директор на Народната астрономическа обсерватория и планетариум Николай Коперник, Варна. Господин Иванов, от древни времена и до днес човек е търсил в небето отговори на своите въпроси. Какви митове разбивате и какви градите вие, астрономите? Митовете, които се разбиват, това е непознаваемостта на Вселената. Смятали са хората, че никога не можем да стигнем нито до планетите, нито до звездите и затова никога няма да разберем какви са те. Но с помощта на други науки успяваме да разберем какво представляват както звездите, така и далечните галактики. Разбира се, особено интересно е, че вече можем да ходим с космически апарати и на съседните планети. Даже след няколко часа трябва да кацне една космическа станция на повърхността на спътника Титан на планетата Сатурн. Това са нещата, които ние разбиваме. Иначе новите митове са пак желанието на хората всичко да им бъде ясно изведнъж и завинаги. Тоест, че науката в един момент е обяснила всичко, оттам нататък всичко е лесно. Много често, на около 50-60 години се получава една такава ситуация. След това отново се вижда, че отново ние не знаем всичко и трябва да променяме, да разширяваме това, което обясняваме на останалите. А каква според вас е причината астрономията и досега да омагиосва хората? Ами първо, защото тя работи с най-големия обект, това е Вселената. Второ, звездното небе е толкова красиво, че просто няма причини човек да не му обърне внимание. На практика хората се занимават с наблюдение на небето и професионално, и любителски, и останалото е за влюбените, както го казваме, така че винаги ще бъде интересно. Известната мисъл на Сенека, латински философ и учител, казва, че ако на Земята има само едно единствено място, от което могат да се видят звездите, то ще се превърне в свещено място, на което хората ще ходят на поклонение, за да видят звездите. Иван Иванов е роден на 6 юли 1946 година по случайност в Каварна, където баща му е разпределен от строителни войски. Преди да се установи във Варна, през 1952 година семейството обикаля почти цяла Североизточна България. Още в основното училище, благодарение на учителката си по физика, Иван Иванов проявява интерес към астрономията. Той е ученик, когато за първи път човек полита в космоса. През 64-та година завършва гимназия и продължава с математика в Софийския университет. В трети курс се прехвърля в новосъздадената специалност астрономия във факултета по физика. На 22 май 68 е открита Народната астрономическа обсерватория и планетариум Николай Коперник във Варна. Година по-късно Иван Иванов започва работа там като методист. От тогава е все тук, с изключение на 6 месеца в школата за офицери във Враца, където отбива военната си служба, и година и половина в 7-то Великонародно събрание като народен представител от Варна. От 1995 година до днес е директор на Варненската обсерватория. Междувременно, както казва, е успял да се обзаведе с съпруга, син и дъщеря, а отскоро и с внук и внучка. А пречат ли си администраторът и астрономът във вас или се спогаждат добре? А, в общи линии се спогаждат, като астрономът е останал на нивото да се интересува какво става в областта на астрономията, а не да се занимава пряко с
нали, обсъждане и развитие на астрономически идеи, администратора от последните няколко години се занимава основно с това, защото обсерваторията да заработи и да заработи така, че да бъде добре и за както за работещите в нея, така и за всички останали, които са във Варна. Кое е постижението, с което най-много се гордеете за 10 години на директорския пост на Варненската обсерватория? Значи, естествено, като директор за мен най-важно беше да завърши голямата реконструкция на сградата. Тя, слава Богу, завърши и сега в общи линии сме в състояние да извършваме всички дейности, които са свързани с естеството на нашата работа. Това е, което е моята гордост. А за над 30 години като астроном? Ами, като астроном, значи, правих няколко пъти героични усилия да се захвана с така наречената научна част. Но, за съжаление, възникваха различни, както семейни, така и политически причини, поради които така и не стигнах до това, което сега наричаме докторски работи. Занимавал съм се доста дълго време с различни проблеми, с въртенето на Земята. След това дълго време се занимавах с изследване на големия телескоп в Варненската обсерватория и бях започнал работа по изследване на близки галактики, но трябваше да се включа по едно време в политиката и след това, като се върнах, трябваше да се занимавам с ремонта на обсерваторията и се надявам, че поне след пенсионирането си ще намеря време да продължавам да се интересувам от астрономията, ако не мога да работя като активен астроном. Що за мислене трябва да има човек, за да си представи разстояние във времето и пространството от рода на милиарди светлинни години и стотици хиляди километри в секунда? Трябва да имате доста богато въображение. Да, астрономите по принцип започват с това, че светът е огромен, разстоянията са огромни, интервалите от време са огромни. Значи ние казваме, че Слънцето е една сравнително млада звезда, но има и много по-млади от нея. Млада, но тя е само на някакви си около 4,5 милиарда години. За нас тя е млада, защото има такива, които са на 12, дори на 12,5 милиарда години. За нас Луната е далеч, защото ако трябва да пътуваме с ракета, дори най-бързо, ще пътуваме около 2-3 дена. А светлината пътува по-малко от една секунда и половина. А какво да кажем за тези обекти, от които светлината пътува милиарди години? Това е естествено. Астрономите са свикнали с това и може би затова те са и най-търпеливите от учените. По-мащабен поглед на едро, който се изисква за да изучаваш Вселената, помага ли ви в ежедневието? Да, разбира се. Значи, специално има събития, които стават, които са обект на така наречената новина, създаване на новина, нали? Това, че някой някого видял и прочее и прочее, или някой нещо казал. Това за нас е неща, които са много те са секундни събития, те не представляват интерес. И вероятно за това и в общи линии отношенията в голямата колегия на астрономите са малко по-спокойни, отколкото в някои други специалности и други науки. След дългото взиране в безкрайното звездно небе, като свалите поглед, как изглежда за вас светът, който ни заобикаля?
и нормално, в смисъл, че той вече ни е познат. И разбира се, забелязваме нещата, които стават по Земята. Астрономите, независимо казват, че гледат към небето, живеят на Земята и са свързани с много други проблеми, които се стават с хората на Земята. И в общи линии добре се чувстваме тогава, когато имаме нормални условия за работа. А вие, предполагам, можете да се похвалите с добро зрение? Да, слава Богу, но вече за четене, както казват егенето, изисква някакъв определен диопта да се слага. За четене на близко разстояние ползвам очила, но иначе за небето нямам проблеми, за да го наблюдавам, както и телескопите са пригодени да могат и хора с проблеми в зрението също да виждат. Но в общи линии вече астрономите, професионалните, почти не наблюдават с око небето. Всичко се записал в цифрови, има много добри приемници, които от около 20-ти на година се използват в астрономията. А кое е най-интересното небесно явление, което сте наблюдавали? Значи, като уникалност, това е последното слънчево затъмнение, което беше 99-та година. Иначе съм виждал и другото, предното, което беше през 60-та година, но тогава във Варна, за съжаление, имаше доста облаци и на практика тогава не можах да видя короната на Слънцето, но този път успях да я видя и бях там. Тя беше доста голяма експедиция от България и от други страни дойдоха астрономи. Но аз им заявих предварително, че ще легна на поляната и ще гледам през времето, когато е пълното затъмнение и няма даже да погледна дали има фотоапарати, телескопи и така нататък. Само ще си гледам самото затъмнение. Имало е време, когато координатите за мястото на наблюдение са били строго секретни. Това пречило ли е на работата ви? Значи имаше такива смешни истории, дори и по-късно, пак с тази така наречената сега класифицирана информация. Известният професор Мишев, вече покойник, беше донесъл от Канада подарени от правителството на Съединените щати снимки на България, направени с помощта на американски изкуствен спътник. Той ги донесе тук в България и тези снимки веднага бяха прибрани в секретния отдел на Института за космически изследвания и повече никой не можеше да ги пипа, защото са секретни. Снимки на България, правени от въздуха, бяха секретен материал, нищо, че са направени с американски спътник. Казвате, че не всеки може да бъде астроном, а кой може да бъде астроном? Значи, то е въпрос на първо на желание. Ако няма желанието, на сила нищо не става, това е с всичките професии. Второ, трябва да има определен обем от знания. Целият проблем е, че по принцип интересът към точните науки и в България, и в целия свят е намалял рязко в сравнение с така наречения период на началото на космическата ера преди около 40 години, когато интересът към и желанието да се учи точните науки, една от които е и астрономията, беше огромен. Бяхте депутат в 7-то Велико народно събрание. С какво се гордеете най-много от този период в живота ви? Участието в пряко в политическия живот беше много интересен. В смисъл, че тогава трябваше да се направи и Конституцията, и законите. Аз работих в няколко комисии, всъщност две основно. Комисията по околната среда и Комисията по национална сигурност. Минал съм там съответните проверки, както се казва, за допуск до класифицирана информация тогава. А в Комисията по околната среда, заедно с нейния председател и с помощта на още някои от членовите на комисията, направихме закона за околната среда, който беше изключително модерен за времето си, даже беше предвидено в него такива
норми, такива процедури, които още не бяха влезли напълно в европейското законодателство, бяха във вид на директиви, които трябваше след няколко години да бъдат приети. Член сте на Зелената партия. Какво ви привлече в политиката и все още ви привлича? Зелените бяха различни и може би за това техните идеи бяха по-близки до младите хора. Основните идеи на зелените, които се състоят в това, че смисъла на оценката за това как живеят хората е в качеството на живота, а не в това, което наричаме стандарт. Не колко пари харчат и какви големи коли и хеликоптери могат да си купят, а това дали могат да получат добро образование всички, добро здравеопазване за всички, добри условия на живот. Но тези добри условия на живот не са само голямата къща и така нататък, а наистина добри условия, чист въздух, водата каквато трябва, храните каквито трябва. Аз така и си останах в нея и може би сме няколко човека сме от основното ядро на Зелената партия в България, които влязаха в, стигнаха до, и до Великото народно събрание. Толкова романтика има в звездното небе, не е ли убива по някакъв начин чисто научния интерес? Не, това просто са различни функции на мозък. Значи, човек може, когато си купува хляб, да смята на ум разни неща, но това не означава, че той не може да отиде да погледне една хубава книга, да отвори, да прочете. Нали? Това са различни дейности. Това, че знаем, че Луната е голямо, студено тяло, което обикаля около Земята и така нататък, не я прави по-неприятна, когато я гледаме, седнали на пейката, до човек, с който имаме с какво да споделим. Няма, те са просто различни нива на взаимодействие на човек с природата. Има и романтика, и самите астрономи има доста така романтика в много от техните неща. Астрономията добре, а как сте с астрологията? И както казват, значи, астрологията е богатата дъщеря на астрономията. Тъй като астрологията всъщност възниква на базата на астрономическите знания, с цел да бъде обяснено това, което става и което ще става на базата на наблюдение. Значи, начините за предсказване на бъдещето са били много и различни, всички са неуспешни, но са с добри доходи. Значи, до сега, на базата и на статистика, е установено, че нито едно явление, което е описвано в така наречените хороскопи, че ще се случи и така нататък, няма достоверност. Вероятно, с новият американски президент сме родени в различно време часово, но сме родени в една и съща година, в един и същи месец, на един и същи ден. Значи, ако там по хороскопа е пишело, че трябва да стана президент на Съединените щати, нали, няма как. Или пък той да стане астроном в България, нали, просто няма как да се сменят нещата, въпреки че сме родени примерно под един и същи знак на небето. В един и същи ден. Това е толкова наука, колкото да играеш на тото и да спечелиш шестица на базата на научни данни. Чувала съм ви също така да казвате, че най-голямата грешка е да направиш хобито си професия. Защо? Ами така казват всички, защото човек не му остава време да прилага, т.е. да си има и някакво интересно хоби. Но разбира се, това е в рамките на шегата. На практика, може би пък и тези, които хобито им е това, което работят и резултатите са по-добри. Защото ако човек не си обича работата, само ходи за да получава някаква заплата или някакъв престиж, нещо, просто не излиза нищо. Виждам и какви са резултатите от подобни действия навсякъде и в живота, и в техниката, и в всичко. Имате завидна колекция от книги на тема фантастика. Защо точно фантастика? Ами, вероятно, защото и астрономията е свързана с това.
Много бяха интересни и тогава, и сега. Сега само, че вече преминаха предимно към издаване на фентази, на приказки, може би защото света е твърде материален. А по мое време, когато започнах да събирам и колекцията си да чета, света се нуждаеше от наука и затова тогава беше повече научната фантастика. А кое е общото между астрономията и фантастиката? Ами, може би идеята за света и описанието му, първичното описание е било твърде фантастично и оттам се е продължила тази връзка, защото за да опишем неща, които не можем да докоснем, ни трябва малко повече фантазия. Много дълго време в основата на фантастиката бяха различни научни хипотези. Даже сега казваме какво бил предсказал Жил Верн, какво бил предсказал Уелс, нали? Дали се е изпълнило или Азимов сега в последно време. А защо се отказахте от писането на фантастични разкази? Зная, че като ученик сте се увличали. Опитахме се там с един мой приятел. Да пращахме на два пъти разкази в конкурсите, които правиха в списание Космос. И понеже не получихме и рецензии даже, затова решихме, че не е за нас. Вероятно не сме на ниво. То беше ясно, де, че не сме на това ниво, което тогава можехме да четем. За разлика от Чукча, който искал да стане писател, а не читател, аз смених от писател, станах читател. А все още на тема фантастика, кое е най-фантастичното нещо в живота ви? Значи, като събитие в научен план, има твърде много неща, които са. Едно от които, примерно, е установяването факта, че в момента Вселената увеличава скоростта си на оголемяване. Това е нещо, което никой никога при това не беше допускал. А в житейски план, значи най-хубавото нещо, което ми се е случило, това са ми децата ми, внуците ми. Те са фантастични просто. Ако продължим с хобитата, имате много богата колекция от химикалки. Защо точно химикалки избрахте да събирате? Ами, може би случайно беше. Преди много години, още като започнах работа тук в обсерваторията, нашите кръжочници, приятели, които работиха тук с нас, носиха интересни химикалки. Аз така отварях дума дали не биха могли да ми ги оставят и започнах много така нагло, така да се каже, с събиране само на метални химикалки. Всички колекционери да. Са така. И в един прекрасен момент вече започнах да събирам всякакви химикалки. Една от най-интересните е ето тази. Това е така наречената космическа химикалка. С помощта на тази космическа химикалка може да се пише в космоса в условията на безтегловност. Ага. И за нея казват, че американците са дали 2 милиона и половина долара, за да я разработят. И когато вече тя била готова, един от космонавтите им казал, че в Съветския съюз, вместо да ползват химикалки, пишат с химически молив. Без да влагат много пари за разработки. И това е тази писалка, с която тогава подписах Конституцията. Подобно нещо направиха и други от колегите, но по-голямата част подписаха с официалните писалки. От тогава с нея други документи подписвали ли сте? Ами, значи, може би, ако ме повикат пак в следващото Велико народно събрание да правим някаква промяна в Конституцията, която би се наложила, тогава вече бих я взимал също. Това е един подарък от нашия телевизионен център, специално към вашата колекция. Благодаря, нямам такова нещо и ще бъде супер. А коя е познатата и коя е непознатата страна на Иван Иванов? Значи, може би познатата, това е хората, които знаят, че съм в обсерваторията, че съм директор тук, знаят за моя кратък политически опит. Това са хората, които са по-далеч от мене. По-близките, предполагам, те също понякога се изненадват от мене. Може би защото всички очакваме от близките си да направят нещо, което на нас много не се иска. И ако то не стане, казват, това не си ти. Но ако се върнем така назад с един разговор с тях, разбираме, че всъщност няма някаква съществена промяна в мене. Че разбира се, с течение на времето и аз като всички хора съм станал малко по-олегнал. Много се палех, разбира се, аз в началото, като започнах тук, споменах, че
се захванах с научни работи, имам публикации и така нататък, до един момент разбрах, че това, което се прави с децата и се създават условия децата, те да навлязат не толкова в астрономията, колкото в живота и в науката, също е много важно нещо. А пожелавате ли си нещо, когато видите падаща звезда? А, не. Не специално, защото, за съжаление, вече мозъка ми е промит, така да си каже. За мен това е поредната прашинка, която изгаря в атмосферата. Но независимо от това, ние разказваме на всички, които дойдат тук в планетариума, че съществува такова поверие. Някои не го и знаят, защото има някакво прекъсване на контактите с по-възрастните хора и тези, които са били свързани. Единствено така от външни лица могат да научат за това. Но аз си спомням като малък от дядо ми, той ми е показвал, дали си спомням една комета през 56-та година, той ми показваше на небето опашатата звезда и вече по-късно ми беше стана ясно какво представлява тя, но има място и за това човек да си пожелае нещо, като види нещо интересно на небето. Вярвате ли, че има нещо там на небето, някаква сила или както някои я наричат Бог? Значи проблемът с Бога в науката е решен еднозначно. Тя не се занимава с него. Ако някой се опита да използва научни аргументи за доказателство съществуването на Бога, те просто не издържат в никакъв случай. Сила има някаква. Сила има. И това са най-различни сили. Гравитационна сила, електромагнитно, слабо взаимодействие, силно взаимодействие. Сега откритата преди няколко години и все още не съвсем ясна, така наречената тъмна енергия, която увеличава скоростта на раздалечаване на галактиките. Така малко странно звучи този термин. А как мислите, дали сме сами във Вселената? Добре би било, казваме ние астрономите, ако има и другаде някаква цивилизация. Добре би било, ако с нея установим контакт. Но проблемът с морала ни, като знаем какво се е случило в човешката история между среща на две цивилизации, но тук земни, обикновено тази, която е с по-големи тояги, ликвидира другата или я прави, нали, я унищожава или физически, или като култура я унищожава. Затова възниква и тази идея, че тях ги има, те ни наблюдават, но не се месят, за да не би да променят нещо в нас, а искат да станем еди какви си. Това е също интересна логика, но това са неща, които науката не се занимава директно с тях, защото те не могат да бъдат проверени по някакъв начин. Освен ако извънземните не дойдат. Да. Наричат хората, които съзърцават небето, мечтатели. Вие такъв ли сте? Е, може да си каже до някъде, но значи, по принцип астрономите, независимо, че гледат небето, са доста земни хора. Защото на тях са им, така да се каже, са им ясни нещата и на небето, и на земята. Но в личен план, разбира се, човек мечтае и няма начин да не мечтае. Това е всъщност, което не различава от останалия свят, който съществува, а ние мислим и, разбира се, мечтаем. Каквото и да твърдят, за мен астрономите са най-големите мечтатели и романтици сред учените. Макар да не си го признават. И нима можеш да наблюдаваш равнодушно най-величествената от всички природни картини – тази на звездното небе. Но прочутият колега на днешните астрономи, Клавдий Птолемей, най-добре го е казал. Знам, че съм смъртен и нетраен, ала когато изучавам движението хармонично на безбройните съзвездия, усещам – не докосват вече краката ми земята.